Здравейте, приятели! Благодаря, че сте отново с мен и благодаря за поддръжката. Днес видеото ще е малко по-различно. Живеем в много интересни времена, затова трябва да сме готови за всякакви сценарии. Ще ви разкажа за 7 продукта, с които трябва да се запазите в случай, че нещо се случи. Тези продукти са питателни и дълго можете да ги съхранявате. И така, ако искате да сте готови за всякакви ситуации, останете с мен. Номер 1. Ориз. Един от най-простите и универсални продукти в света. Той е отличен източник на енергия. Една чаша варен ориз съдържа около 200 калории и това го прави незаменим при екстрени ситуации. Има дълъг срок на годност и при правилно съхранение може да се съхрани до 30 години. Номер 2. Фасул. Още един незаменим продукт за вашия авариен запас. Той е отличен източник на растителни белтъци и важни питателни вещества, като желязо и магнезий. Фасула не само е питателен, но и дълго се съхранява на сухо и прохладно място до 20 години. Номер 3. Меда е настоящ суперпродукт. Периода на съхранение практически е неограничен. Меда не само е натурален подсладител, но и мощно лекарство. Той притежава антибактериално въздействие, може да се използва за лечение на разни рани по тялото, за простуда и кашлица. Също е уникален. Добър източник на енергия. Номер 4. Рибни консерви. Отличен източник на белтъци и омега-3, която е необходима за здравето на мозъка и сърцето. В извънредна ситуация, когато достъпът на свежи продукти е недостъпен, е крайно важно да имаме достъп до белтъци и мазнини, които са нужни за организма. Рибните консерви лесно се съхраняват и имат дълъг срок на годност от 2 до 5 години. Номер 5. Пъстъчено масло. Това е настояща енергийна бомба. Само 2 лъжици, супени лъжици, съдържат около 190 калории. Идеален вариант за бързо даване на енергия. Богат е на калий, магний и витамин Е. Пъстъченото масло не е нужно да се съхранява в хладилник. Това го прави идеален продукт за запас. Не се разваля. Номер 6. Овесени ядки. Богати на антиоксиданти, витамини и минерали. Това прави питателен и балансиран продукт, който ще ви помогне да оставате здрави и при екстрени ситуации. Лесно се съхранява и готви. С години може да се съхраняват на прохладно и сухо място. Номер 7. Ядки и семена. Различни видове ядки и семена са богати на мазнини, витамини и минерали. Много са важни за имунната система в период на стрес. Имат дълъг срок на съхранение. Ядки като орехи, бадеми, лешници, ленени семена и много други. Това е всичко от мен, приятели, за днес. Бъдете добри, разумни и чисти същества. Благодаря и довиждане до следващия път.